който се задълбочава в последните месеци. Паркингите на МВР във всички области на страната са препълнени с стотици коли, конфискувани от пияни и дрогирани шофьори. Мярката с конфискациите се прилага от август. Георги Манев се включва сега от Стара Загора, за да видим каква е ситуацията на паркинга на КАТ там. Жоро, здравей! Здравейте! В Стара Загора, в Сливен, мога да изразя лично впечатление. В момента се намираме и в КАТ Казанлък. Ето такава е ситуацията. Просто ще се разходим. Буквално са задръстени всички паркинги с катастрофирали, с конфискувани автомобили от водачи, които са употребили наркотици или пък алкохол. И паркингите просто изглеждат по този начин. Всъщност това дори не е част от паркинга, това е част от пътя, в който са сложени колите. Отиваме към паркинга, който е буквално задръстен автомобил. Мобилите са на един, на два етажа и това повече прилича на гробище за автомобили, отколкото на такъв вид паркинги. Каква е процедурата? Тя е много дълга, може би самите вие разбирате. Ето тук са автомобилите, които са конфискувани заради алкохолни наркотици, заради кражби за различни инциденти. Процедурата е много дълга, трябва да свършат съдебните дела, трябва да бъдат направени търгове. Има дори и странни, както виждате, може би от камерата, ситуации с такива автомобили, които са заловени от КАТ Пътна полиция. И продължаваме с фактически паркингът, който е наистина официален, се намира зад нас. Той е тотално препълнен. Такава е ситуацията и в самия град Стара Загора, където паркинга е изнесен извъд територията на КАТ, и в Сливен. Там са огромни паркингите, но ситуацията е абсолютно същата. Напомням ви, че така преди месец някъде беше направен първият търг за конфискувани автомобили. Той се правеше тук за този регион от НАП в Пловдив. Първите автомобили бяха продадени, може би, но това са само няколко автомобила. Това, което трябва да кажем е, че примерно на място, което се намираме, хората, идвайки да регистрират автомобилите, се налага да минават през всичките тези автомобили, да тръгнат към пункта за регистрация и да виждат цялата тази гледка. Ситуацията е подобна, идентична за цялата страна. Разбира се, вина за това нямат нито КАТ, нито полицията. В общи линии такова е законодателството, а то е много бавно. Автомобили, претърпели различни инциденти или пък заради различни дела, които са малко конфискувани, престояват тук с години, защото трябва да премине процедурата и буквално докато дойде момента, в който трябва да бъдат обявени на търг или пък да бъдат освободени, те стават, така по мое мнение, може би, единствено за скрап. Но тук решение определено трябва да има, защото отново напомням, където и да се обърне, те, може би малко са регионите в България, където имат подобни паркинги, които не са запълнени. Ситуацията е идентична в абсолютно всички области в България. Решение определено трябва да има и за все повече конфискуваните, за съжаление, автомобили вследствие на употреба на алкохол и на наркотици, просто наистина няма място. Тук, както виждате, аз примерно днес, ако в този регион, който обхваща 5 общини около Казанлък, бъдат конфискувани, да кажем, 3-4 автомобила, вие виждате, не знам къде трябва да се сложат. Тук са автомобилите, които чакат за регистрация, а отляво, отдясно, навсякъде всичко е запълнено с такива конфискувани заради алкохол, наркотици или пък катастрофи, които претърпяват изчакване заради с години влачещите се дела. Така че определено трябва да има решение или пък да се забърза по някакъв начин процедурата, да се извадят колите, защото ако се върнем назад към истинският паркинг, където би трябвало да престоят колите в Казанлък, виждате, тук има коли, които буквално дори не си личи цветът на техните оригинални бои. И така, ситуацията е идентична, отново казваме, за съжаление, в цялата страна. Благодарим ти, Жоро, за тази информация. Ние започнахме да коментираме темата и тук в студиото, заедно с моя гост, адвокат Илия Тодоров от Асоциацията на пострадалите при катастрофи. Защо го поканихме? Защото Асоциацията има едно предложение, а именно приходите от конфискувани автомобили да се използват за обезопасяване на инфраструктурата и нови камери за скорост. Здравейте и добре дошли, адвокат Тодоров. Здравейте. Преди да влезем в конкретиката на вашето предложение, дайте да подредим всичко като фактология, законодателна рамка по отношение на конфискуването на автомобили. Държавата конфискува тези автомобили. Какво се случва с тях? Ако наистина кръвната проба потвърди наличието на алкохол или на наркотици, или на двете субстанции в кръвта на шофьора, този автомобил автоматично ли става собственост на държавата? Може ли държавата да се разпорежда с това имущество, да го продаде и да използва вече приходите в друго предназначение, например в
така подобряване на инфраструктурата и нови камери. Какво казва закон? Стига този автомобил да е собственост на водача, лицето, който, е, да. Който е хванат с алкохол или наркотици. Това е точно така. В случай, че не е негова собственост, че автомобил е лизингов на приятел, приятел на роднина и така нататък, тогава се, той бива осъден на равностойността на този автомобил. Прави му се експертиза оценъчна, която определя колко струва този автомобил и в присъдата или решението на съда тази сума е вид допълнително наказание, т.е. паричната равностойност на, на автомобила. Тогава автомобила се връща на собственика, а нарушителя трябва да заплати тази сума. Въпросът е, че това специално за автомобилите, които не са собственост на, на нарушителя, не знам дали е необходимо те да престояват по тези паркинги, защото съответно собственика пък после може да има претенции към държавата за това, че да кажем, ако е задържан товарен автомобил. Пропуснати някакъв... ползи, например. Точно така. Ако на момента се направи така оглед, ясна е годината на производство, марката, модела и така нататък, впоследствие по тези документи огледа, включително да се види нали, с какви екстри разполага автомобил, с какви подобрения, така нататък, така нататък, по тези документи може да се направи тази експертиза, без дори да е наличен автомобила там. Закона обаче, какво казва в случая, че автомобила не е на лицето, което е шофирало? Не се връща, докато какво? Закона... Опитам се да разбера, защо виждаме такава картина, например, в Стара Загора. В Пловдив също е тежко положението. Предизвестен ли беше този резултат с визията на тези паркинги? С това как... Да, защото, нямаше подготвена инфраструктура за... за тези законодателни промени, което не значи, че те са лоши. Въпросът е, че не е достатъчно просто да промениш закона, без да си подготвил как реално в живота да се случва това нещо. Колко бързо на практика може да бъде освободен един автомобил от конфискация, ако шофьора на практика не е негова собственост, т.е. прави се оценка на този автомобил, тръгва се в друга посока и автомобила кога може да се върне на самия собственик, който не е шофирал? Според мен може да се върне на същия или на следващия ден. Т.е. достатъчно бързо. Е, ако не е негова собственост, достатъчно е този автомобил да му се направи оглед, да се заснеме, да се опише и да има достатъчно данни за това какъв е този автомобил. Съответно, в последствие дори експертизата да не се направи веднага, тя да се изготви по тези документи, записи, видеоснимки, т.е. фотоснимки и съответно автомобилът да бъде освободен. Но тук въпросът е какво правим после с тези средства. Било то от осъдените, които плащат равностойността на автомобила или от продажбата на този автомобил, ако той е бил негова собственост. Какво и това прави с продажбата държавата? Е под голям въпрос също, като времево изпълнение имам предвид на случване на продажбата. И така, не съм се задълбавал много в темата, но... Да. От няколкото пъти, в които съм влизал в сайта на НАП да огледам такива търгове, те не са на особено изкушаващи цени автомобилите. Първо, че няма достатъчно информация за тях. Тоест не са на ниска цена, искате да кажете. Така ми се струва. И освен това, липсва каквато и да е информация за автомобила. Сега ясно е, че няма как на всяка кола да и се прави обява, както по сайтовете, когато продаваш колата си, да е толкова подробна, но обикновено е спомената само марка, модел и година и нищо друго. И съответно това пък крие голям риск за един евентуален купувач, как да си купи кола, като не знае тя въобще в какво състояние, няма нито една снимка на тази кола дори. Добре, какво може да се направи? Вие имате конкретно предложение, което се отнася до приходите. Но ако задълбаем още, освен приходите и идеята ви, която да разгърнете, как да се случва продажбата? По-бързо, по-ясно, по-успешно, ако щете. Ами, това пак е въпрос на организация, защото за да се случи продажбата, трябва първо да е свършило наказателното дело. Така че до голяма степен топката не е само в продавача в НАП, а в това как ще приключи, колко бързо ще приключи делото, като топък зависи от това колко бързо ще се направи, да кажем,
експертизите, които са необходими. Отново се връщаме и на темата за излизането на кръвните проби, било то за тестове и за наркотици, защото делото няма как да приключи, докато не е окончателно ясно. На някои проби се бавят и с половин година. Именно, именно. И през това време... Експертизите също бавно се правят, защото няма достатъчно хора, доколкото знам. Да, и това са всъщност проблемите по този тип дела. Въпросът е след това тези средства да не потъват в един общ бюджет на МВР, както обикновено се случва сега, а действително целево да се ползват за пътна безопасност. И това не са само камерите. Да, разбира се, камерите са те са необходими, те са нещо правилно, но пътната безопасност е основно превенция, защото освен хилядите така съдби човешки, които се разбиват всяка година от ранените и загиналите по пътя, държавата губи адски много пари. Около 2 милиарда са преките и косвени загуби от катастрофите на пътя. И всеки инвестиран лев в превенция е доказано, че се връща десетократно. Тоест, когато говорим в случая за хора употребили наркотици или голямо количество алкохол и управлявали, в повечето държави в Европа, тези хора после минават специални курсове, за да видят защо това не е правилно и защо са били осъдени, защо им е бил отнет автомобил, защо това е опасно. Защото в България, в интерес на истината, културата на движение не е особено висока и това до някаква степен се дължи именно на незнанието. Хора возят децата си не в специални столчета, просто защото не знаят какви са последиците от дори лек удар в градска среда, какво може да се случи с детето им, когато е обезопасено и когато не е обезопасено. И колко огромна е разликата. А какво говорим, и тук става въпрос за собственото им дете, какво говорим за това да спазват правилата, да карат с превишена скорост, да не употребяват наркотици или алкохол. Именно такива... Но тук не говорим за сухи информационни кампании, а действително хората да узреят, че тези правила и тези забрани и санкции са с цел да се запази техния и на близките им живота и здравето. Добре, благодаря ви за този разговор. Тепърво ще видим всъщност някакъв диалог. Водите ли с властта по отношение на предложението си? Средствата от конфискувани автомобили при тяхната продажба на практика да се инвестира в подобряване на инфраструктурата и нови камери? Да, имаме такова... Какви са нагласите? Такова предложение. Ами, в момента знаете, че политическата обстановка е сложна така и сякаш всичко друго е на заден план. Давам ви пример. Преди около половин година се заговори за това, че има готовност да заработят камери за средна скорост. Така. Само, че това за да се случи, трябва да имаме дефиниция, що е то средна скорост, понеже в момента нямаме. Но то звучеше като да е решено. Един вид правим го. Правим го, само че от тогава мина половин година и дефиниция нищо не е още не е гласувано. Не е дадена такава дефиниция някъде в закон. Няма време за това явно. Добре, оставаме разговора с продължение. Ще ви очакваме отново в нашото студио. Адвокат Илия Тодоров от Асоциацията на пострадалите при катастрофи. Продължаваме след кратката рекламна пауза, уважаеми зрители. Бъдете с нас.